Забелязали ли сте, че в българските градове постоянно смърди на дизел? Прави ми най-много впечатление, когато пътувам за някъде и се прибирам. И откакто живея в България така за постоянно, много ме тормози това нещо. Защото го сравнявам с гетото в Бруклин, в което съм живял. И дори там не съм дишал такива газове, които дишам днес. Реших да превърна тази тема в видеорепортаж за Радио Пловдив. Може да го гледате там, където по принцип гледате видеа. Значи на всички ни е ясно, че автопаркът ни в България е стар, неподдържан и относно вредните емисии едно пише на документите, докато децата ни дишат друго. Обиколих пунктовете за ГТП в града ни и честно казано беше ми като невъзможна задача да намеря някой, който би ми разказал открито. Само да ви допълня, аз не съм шофьор, така че ако има нещо, поправете ме в коментарите. Но от юли месец насам правилата за годишен технически преглед са уж по-строги, мерките са същите, преди всичко беше на хартия и сега всичко е дигитално и данните отиват директно към София. И уж като е дигитално, има повече надзор, звучи познато. И сега по-строгите мерки са в сила вече почти половин година. И все още се перфюмирам на бензин, като излезам от вкъщи. Значи говорих с около 20 на човека в бранша, но много малко от тях бяха съгласни да ги запиша. Затова малко се притеснявам, че репортажа стана леко постен. И поне там, където се зарових, открих, че проблема е много по-дълбок, отколкото очаквах. Значи 100% от събеседниците ми обвиниха бедността на българите и това, че си купуваме стари коли и не си ги поддържаме, като най-главния проблем. И аз не споря с това, но явно съм идеалист и предполагам, че законите би трябвало да са поставени в интереса на хората. Но явно не е така при съществуването на следните парадокси в системата. Много хора са превърнали старите бензинови коли да карат на газ. Емисиите от газта са по-чисти, така да кажем, но ГТП-то това не го интересува. Те мерят по горивото, на което повече време не караш. Същевременно дизеловите коли са по-мръсни, но минават в пъти по-лесно. И като българина се чувства финансово прищипан, как да няма измами? Но дори да е по-стегнат контрола върху тях самите, а дали ще ни изчисти въздуха? Правилата са такива, че ощетяват колите с по-чистите горива. Важно е спешно да се реши този проблем, защото то буквално погубва животи. И само за справка да отговоря на този коментар, който явно не вярва, че мръсния въздух убива. В Китай умират около 2 милиона души на година, докато в Индия 464 деца на ден. И хайде за още една справка, тъй като сме тук. Днес града с най-мръсен въздух по света е Жуанхуан, явно в Китай. Като сравним, нали, данните за Пловдив изглеждат блестящи, макар че са е още unhealthy. Докато не се загледаме малко повече в детайли и виждаме, че в момента някъде в Кичука е по-мръсно от Китай. Поне днес може да се похвалим, че дишаме по-чист въздух от софианците. Там днес измирателните станции измерват тъмно-оранжево unhealthy. А е тук са данните днес от Мумбай. Значи показвам ви пак. Пловдив, София, Мумбай. Но да, продължавайте да ми обяснявате как сте обидени от някаква пиеса.